Абе, вие опесачавате ли, бе? Оди тук в Монтанско яко фъргат песък. Не, защото по София съм виждал фъргат само сол, такива химии и такива простоти, а не опесачават. Добре, значи у София фръгат сол, а на село фръгат песък, така ли? Ама не, бе, его, бе! Да, бе, его! На главни, его такова, бе! Сега, че го настигнем, бе, това песък струя. Ще ти прата клипа после. Сега ще го настигна. То ще влезне и звука. Дано да снима това. Снима. Ще ти прата клипа, после да видиш как снима, как фърга песък това. Он то го фърга, значи. Аз карам, ти казвам, и у моето платно, посока Видин, нали, е пълно с песък. И викам, какво става тук, а от другата страна нема. Его е. Те фърга песък. И завикам Белоградчик. Да. Не, фърга песък и аз карам тук вече 10-15 минути и гледам песък, викам, какво става тук? Що са фрагали? Да, бе, жълт песък такъв. Снегорин го фърга. И интересно така се вижда на улицата как върви лево-десно. Не, само в едното фърлиш. Що дават го да вали или какво? Що фърля? Какво замръзва? Но нема снег, нема никой. Но нема нищо, що да замръзне. Тук не е мост, не е магистрала, равно е нов асфалт. Не, защото няма сняг. Скоро не е валело и няма и да вали. Кое? Да, бе, да. Они полицаите не знаеш. Несъобразена скорост. И що? Да. То ако някой се потроши тук колата, ще му плата щетите ли? Да, ще го изкара, че се е движил с 180 и така. Нищо, че не мога да дигна толкова. Ама тировете си движат, явно забраната не важи. Още 2 тира. Ами на 5-60 км. 5-60 км. Тук направо нов асфалт има, направили са. Малко са подобрили тук международния път, явно заради това, че се движат по-натоварено коли и тирове. Най-вече тирове. Ама надолу има участъци, където не са добре. Даже има и тук отстрани. Да, даже отстрани има и колчета такива отразяващи. Такива за сняг там деца, да я знам. Знаеш ли?